Oi. Окей, здравейте, малко сме оцелели тук вчера. И като гледам, много солена риба беше вчера, водата не стига днес. Така, изсушихме риба. Добре, сега малко кофти, защото сутринта се говориха за процесори, след това се говориха за скрити модели на Марков, невронни мрежи, разпознаване на глас. Сега ще говоря за нещо много по-простичко, свързано с PHP. Конкретно за PHP, едно такива хубавите инструментчета, които, ама не са вършат някаква работа. Има един куп инструменти, обаче нали, свалят ти го, да, готино е измислено и така нататък, обаче в един момент може да справите нещата на ръка самички и по-добре. Значи Composer е нещо специфично за PHP, ако искате да бъдете някакви в PHP, независимо дали се занимавате с някакви ваши лични проектчета, в фирма сте или въртите някакви Enterprise неща или ще пускате Open Source чудеси, Composer е нещото, което трябва да го знаете. Това се превръща в стандарт в PHP последните няколко години, другите езици примерно имат подобни инструменти. В PHP нямаше и най-накрая измислиха нещо и го направиха по правилния начин. Това е страхотен инструмент, сега ще видите за какво става въпрос. Между другото, аз съм Иван Ванков, така забравих да се представя. И общо взето, за какво става въпрос? Окей, Composer най-грубо казано е Dependency Manager от PHP. И кое е това живот? Окей, аз предполагам, знаете, но това слайдове не използвам. Обичам нещата да ги показвам в реално време, да се издаде естествено да се черва след това. Но общо взето, нека да разгледаме следната ситуация. Да кажем, че аз съм някакъв млад, някакво младо лъвче и искам да направя някакъв проект. И обикновено младите лъвчета правите проекти, които решават някакви ваши проблеми. И да кажем какъв проблем мога да имам аз. Еми, примерно си намеря, ай след малко ще се говори за гаджета, примерно си намеря гаджет. Окей, и си казвам сега следната идея. Добре, супер, ще направя някакъв сайт по някаква социална мрежа и ще кажем, окей, ще карам по някакъв начин разни момиченца да се регистрират вътре, да си споделят интимните неща, да си качват някакви снимки и аз тайничко ще ги разглеждам отзади, за да мога да разбера, нали, да разбера моята голяма любов, да разбера всичко, което така мога да разбера за нея и след това нали, да съм идеалния принц за нея и да я впечатлям. Като междувременно, нали, за да избия малко парите, мога пък да продавам доста под тази информация на някой первер, потребител. Бизнесът е така, трябва да се трябва, сирането е с пари. Любовта си е любов, ама сирането си е с пари. Да, така е. И общо взето затвърлям някаква така идея и имам два варианта как да подходя тук. Значи първото е, абе, хардкор. Сядам и всичко, което ми трябва да си го пиша. Мейли, ORM-и, Abstraction Layer-и, Access Record-и, Vue-та, Template-и, което ми е през акъла. И хубаво, ева, аз ще се начеша евото, че ще го направя, ама това ще отнеме много време. И през това време, докато аз нали, го пиша, моята голяма любов просто ще бъде, как да кажем, взета от някой, който има правилния подход към нея. За правилните подходи ще се говори след малко най-вероятно. Така че това не е много готино. Така че какво излиза? Трябва да взема, аз да почвам да ползвам неща на готово. Примерно, окей, ясно е, че ми трябва мейл все пак. Трябва да пратя някоя мейл, че те намеря. Няколко анонимни от друг юзер, естествено, да проверя как стоят нещата, нали? Да не се издърне, да се подготвя за първата среща, както си. Окей, ще ми трябва база данни, ще ми трябва някакви такива чудеси. И тези неща са готови в PHP, всеки друг език има тези библиотеки, обаче какво става? Какъв е нормалният процес в момента? Аз сега ще седна малко, че ме забравя краката. Какъв е нормалният процес? Да кажем, окей, ще ми трябва мейл. И какво става? Отивам и пише примерно SwiftMail, който е един от най-добрите библиотеки за мейл в PHP. Има и много други, но окей, влизам вътре в SwiftMailer, ако не го знаете, това е страхотна библиотека за пращане на масови мейли и на обикновени мейли, и за спам, и за всичко. Работи се с кой да мине през акъла. И какво става? Имам си тук документация, нали, мога да си я сваля, свалям и зипове, хвърлям генерално надясно, махам документацията, опитвам се по някакъв начин да ги свържа с проекта. След това какво става? Горе-долу сващате почвате, сващате картинката. Пак ще ме на този микрофон. Значи почвате, сващате картинката. След това ще ми трябва примерно ORM. Аре, отивам някъде примерно, да кажем какво, Doctrine. Окей, същата работа. Свалям някакви зипове, лепа ги в моят проект, след това примерно Tweak, нали, за темплейтна система. Окей, така нататък. И в един момент, като се замислите, ви трябвате ни 20-30 библиотеки, за да бутстрапнете, да почнете да работите. И сега ще кажете, хубаво ли, това е еднократна работа. Айде ще го преживеете, днес си играя с това нещо, за един ден няма да ми открадна гаджето. Хубаво, правите го. Обаче, има втори проблем. Цялата тази работа. Какво ще стане, докато аз си разработвам кода, който всъщност лепи там цялата логика между две библиотеки, е тия пичове вземат пуснат нова версия. Първо, аз трябва да следя дали са пуснали нова версия. Второ, трябва да влезна, да я сваля, да разархивирам, пак да ми нацеля този процес. И, окей,
Али пак ще кажете, добре, те обявяват на 2-3 месеца или път, нали, за 2-3 месеца ще мога да ги проверям всички тия неща. И да, бе, има най-много готино това нещо. И сега в един момент да кажем, мислим, нали, с така, в бъдещето, че нали, този проект може да стане много голям, много използваем, нали, въпреки че напълно безмислен изглежда на този поглед. А, примерно идва втори програмист, защото ми трябва, нали, втори девелопер. Тогава какво става? Аз всичките тия библиотеки съм ги взел и съм ги работил в някои репозитори. Първо, Git, SVN или каквото да е било. И в един момент, нали, моят код е 500 реда, защото толкова съм написал, защото съм сигнал да свалям библиотеки, а библиотеките са ми 200 000 реда. И това нещо го въртя по репозиторите. Сега, не знам колко сте се занимавали с сериозни проекти или по-дългосрочни проекти, обаче влачението на външни библиотеки по вашите репота е много лоша идея. Ма много лоша идея и силно ви препоръчвам да не го правите. Силно ви препоръчвам да не го правите. Има си много причини, мога да влезна в детали, ако искате, но не искам да ви отеча. Те са чисто организационни и така нататък. И всъщност какво излиза? Че аз с този подход капедето ми пада страшно много. Защото трябва да се грижа за всичките тези неща, вкарването на нови хора става по-сложно. И тогава пък се случва един друг такъв проблем, идва нов човек, ама той решава, че окей, аз ще апдейтна тази библиотека, ама аз пък не съм я апдейтнал. И взели сме си вече и QA, QA тест, но моят код не работи, неговия работи, ай сега откъде дойде грешката, въобще нещата не са приятни. Окей. В смисъл, малко като жената, върши работа, ама не доставя удоволствие. Не като болна да доставя удоволствие да върши работа. Така че, още взето композа да тестира голяма част от тези проекти, проблеми. И всъщност за какво става въпрос? Значи, композъра е dependency management. Не. Аз влизам и в един JSON файл му казвам, искам тази библиотека. Пускам една команда и неговата задача е да ги вземе от интернет, да ми ги наблъска на едно място, да ми преконфигурира и да ми направи абсолютно всичко, което ми трябва и в рамките на буквално 2 минути. Аз съм дигнал цялото нещо и започвам да пиша директно код. И не само това. Другото, което прави е, че да кажем, че е тази библиотека, зависи от някоя друга библиотека. Аз не мога да ползвам нея директно, докато не свали другата библиотека, която пък тя може също да зависи от някоя друга библиотека и в един момент се получават едни такива оплетени чудеси с депенденсито, които не се готи. Композър адресира и това нещо. Значи аз като му кажа, че искам примерно SwiftMailer, той знае много в SwiftMailer от какво има нужда. И далеко взима и ги сваля и другите допълнителни неща. И аз не се занимавам. И най-сладкото на цялото това нещо е, че Composer поправи autoloading. Колко от вас пишат на PHP и знаят какво е autoloading? Мали... .NET G ли сте всички? Ужас. Това е, ще и пи искрата след известно време. Нормално е, всеки трябва малко да изправя първо начало. Така не. Autoloading-а в някои езици го има по дефолт да сделим, в PHP-то не е точно така. Най-върво казано, искате да използвате някакъв клас да направите нова инстанция на класа, който се намира някъде по директориите, библиотеките и така нататък. Значи вие трябва да го инклубните. Нали, в Java си пишете import, нали, в C-Sharp какво беше use или така нататък. Горе-долу в PHP трябва да направите същото нещо. Само че в PHP има така наречен autoloader, който автоматично може да, като види, че вие искате да използвате този клас, автоматично ще ви го зареди. Няма нужда да пишете use, import или каквито и такива други глупости. И сега, понеже до преди, да кажем, 2 години нямаше общ стандарт за autoloading-а, всеки, който е прочел едно-две неща в интернет, почна да си пише собствен autoloader и в един момент тази библиотека е с един autoloader, друга библиотека с друг autoloader. И като се опитате двете да ги сложите, ми те не стават. Защото просто не стават. Скарат се двата. И Composer наложи стандарт, всъщност той следва стандарт, който всички приеха, наречен TSR 0 или TSR 4. И най-върво казано, без да влизам детали, всичко, що работи в Composer, работи по един същи начин с autoloading механизма и Composer ги оправи, вие само сваляте нещата, те започват да работят. Това е цялата работа. Сега, колко от вас знаят, не знаят какво е JSON? Само... Окей, добре, само нещо да кажа. Значи, независимо на какъв език програмирате, забравете на какъвто е да е бил език. Има и неща, които трябва да научите. Това е JSON, това е конзола. Тези две неща трябва всеки един от вас да ги знае. Това е абсолютно задължително. И в C-Sharp се използва, и в Java се използва, и навсякъде се използва. JavaScript Object Notation е нещо, което е много по-добро от XML-а, честно казано, и ще ви потрябва. Просто това са неща, които трябва да знаете. Най-много казано JSON е един най-обикновен текстови файл, който има структура. И може да си слагаме ключови стойности и вече спрямо тия ключови стойности да правим някакви чудеси. Доста по-лесно, отколкото звучи. И сега нека да направим същото нещо. Първо да почнем с инсталирането на Composer. Сега пак идвам тук, защото трябва пипам. Значи, Composer отиваш в getcomposer.org и обзовето това са любимите ми сайтове. Една голяма картинка и 3-4 бутона. Не може да се объркаш, няма стрес. Като iPhone потребителите, нали?
само едно копче. Не мога да го бъркате. Ако има две копчета, човека са шашки. Сега това е не това. Не, сега това е заложено целият дизайн, цялата политика и цветове и така нататък. Не е шега цялото това нещо. Това е чисто психологически много фундаментално нещо и те го използват на максимум. Не казвам, че е лошо. Просто факт се поделя. Окей, дайме на Getting Started. Сега, композър е външна програма. В смисъл вече трябва да имате PHP качено на компютъра, това е ясно. И композър е една малка програма, която е писана на PHP. И ви помага да правите всичките тези чудеси. И странното е, че има дистрибуция на различните операционни системи. Първо, нали, има за Linux системите, има за Windows и така нататък. Всъщност това, което ще се свали едно и също. Обаче под Windows, естествено, защото сте глезени, имате нали, Exe, натискате, Setup, Install, Next, Next, OK, Intermediate, Recap. Под Linux и под Macintosh трябва да направим нещо своеднага малко по-лесно. Какво? И трябва да се го свалим. Всъщност, вижте сега, цялата работа е да се докопваме до файла, де се намира на този адрес, който се нарича composer.far. Сега, дали ще го направим с конзола от командата, дали ще вземем това URL, ще го сложим в браузъра или с някакъв download manager или каквото да е било, няма никакво значение. Цялото нещо е това, ето ако го изпълним, всъщност ще ни свали файла. Ама секунда да се влезна някъде, където мога да си чека спокойно. Нещо съм на много кофта резолюция тук на монитора. И сега в момента, като го изпълня това нещо, така. И всъщност това е цялото нещо, което ще направи. Ще ми свали това файл. И вече мога да използвам композър. Само че... Свали го. Странно, това е 4 килобайта. Окей. Ето композър файл. Реално вече може да го използваме. Обаче сега под Linux и под Macintosh мога да направим една лека врътка да си обясним малко нещата. Мога да кажем sudo, ако не знаете какво означава sudo, това означава, че искам всички права върху компютъра. Move, което означава move, да го преместим. Искаме да преместим Composer.far в User Local Bin. Сега, за кого правим цялото това нещо? Следващо ще ми иска парола. Така. Що го правим това нещо? Много просто го правим това нещо, защото в Nix системите, Mac, Linux и така нататък, не се вижда, че е само година за лънши сифта. Окей, простата идея. Ако в User Local Bin, това е една папка такава служебна нали, на Linux-ите, ако сложим тук нещо си, няма значение какъв файл е, изпълним файл, ние вече получаваме достъп до него от всяко едно място, където се намираме в конзоли, в файлове и всяки други такива чудеси. Под Windows това се нарича да го добавите в глобалния си път, ли, как беше там, давате на properties някъде, пишете ни точки, запитайте, ако объркате нещо, джавата спира да ви работи и става страшно. Всяки такива работи. В смисъл, това е цялото нещо. И сега в момента вече може да използваме композър спокойно. Това е цялото нещо. Ако сте под Windows, просто свалете екзето, той ще ви го сложи където трябва и ще ви направи тия конфигурации. И окей, какво правим сега от тук на дата? Значи, от тук нататък, моля, ако имат, винаги може да ме прекъсвате между другото по време на лекцията, тъмани аз да се разсия малко. Да, слушам. А някакъв път Windows прави проблеми след инсталацията, смисъл не може да се стартира или по време на инсталацията, пак не си да прави. Еми, не съм ползвал Windows, не мога да отговоря на въпроса. Имаше едно нещо, което преди години го видях User Access UI, как се казваш UI? Чакай, за SSL ще кажа за какво става въпрос. SSL това не е свързано с Windows, това е свързано с PHP-то. Така, ред, сега докарахме го до тук. Окей, нищо не сме направили. Не съм бе, гаджето ни вече може да се е свързано с Sony и други, вече да губя. Така че как почнем да сваляме библиотеките? Значи, как става цялата тази работа с библиотеките? Както казах, създаваме един най-обикновен JSON файл. Както говоря, чувате ли отзад? Да. Окей. Ето, родовски главно. Така. Добре, окей, перфект. Значи трябва да създадем този composer.json файл, който казваме кои са библиотеките, които ще ни трябва. И всъщност, JSON е най-обикновен текстови файл и той има точно определена структура. И сега пишем следното нещо. Require, две точки, и тук слагаме пак ни такива кадръвки глупости и му казваме, че ще използваме правилно ни трябва монолог. Монолог. Сега след малко ще обясня какви са тия глупости да ги пиша, но цялото това нещо като го пишеме като composer.json. Тая. И направим следното нещо, тук в тази директория. Това е единствения файл, който имаме. Като напиша
Composer Install. Е, натисна Enter и всъщност, вижте сега какво ще се случи. Много неща ще се случат. Малки котлин са няма да умират всеки такива глупости, но много неща ще се случат. Секунда, докато вървят тези неща и бати резолюциите. Така, окей, още нищо не е направил, още се опитва да се докопа до интернет. Другото. И той си казва, сега зареждам на ползатърите и така нататък. Всъщност това, което прави, закача се към една глобална база данни в момента и проверява аз това, дето съм го написал, има ли го там, защото може съм написал някаква глупост. И това вече трябваше да е минало, бе. В смисъл, понеже го им пишерва. Сега, всичкото това нещо става през интернет. Тесно, трябва да имаш интернет връзка, за да мине цялото нещо. Но всъщност, по този начин, като кажем Composer Install, реално той прочита съдържанието на този Composer.json, файл, който сме го казали, и почва да изпълнява командите, които сме сложили вътре. Това са най-елементарните неща. Али по-нататък мога да правите големи гимнастики с него, но нека да започнем с елементарните неща. Айде, Може! Представи си, че депендваш на две библиотеки, така? И депендват на трета, обаче на различни версии на третата. Какво правим? Вершен хела? Аз мисля, това не е вершен хела. Това не е вершен хела, копините не си отдехме. Значи, имаше и такива неща, които се наричат статуси. Минимална степен на стабилност. Значи, библиотеките не депендват към версия. Библиотеките в PHP обикновено депендват към... те депендват към версия, обаче към версията е добавено и флаг за стабилност. Дали е стейбл, дали е алфа, дали е бета, дали е какво си. Защото ти можеш да имаш 1.2.3 dev, 1.2.3 stable. Сега, принципно, конкретно на въпроса ти, да, в такава ситуация си издънен. Но на която операционна система, на който пакетиш менеджера си, си издънен. Защото ти получаваш конфликт. Слушам. Това не реквайр JS, мисля, че решено имаш начин да си инклюдваш коя версия точно си. Да, можеш, това ще говоря. Но става въпрос, че той иска да каже, че примерно тази библиотека, която се опитвам да спре постам в този интернет. Бе. Ще ми трябва поне мъничко, за да мога да ви покажа. Не за какви трябва да. Трябва да минат между 3-4 кБ мрежа само. Трябва да отвориш някакъв сайт, може да бъде въпрос, и пак не трябва да се водим. Хайде да видим, АБВ-то. Това ще живе ли още? Сега другия вариант е аз да съм направил някаква простотия в JSON файла, на който ще трябва да ми стъщи грешка. Нищо да е, не мога да успрем. Сега за какво говорим? Добре, а можеш да споменя да кажеш на едната библиотека, но като ти не знаеш, че дали тя спорта, да кажеш excluding any quest dependence, поне. Тоест, само на едната да дръпнеш версията, другата, въпреки че не знаеш дали ще работи, защото тя депендва към по-стара версия, обаче поне да кажеш, искам да ми excludнеш това твой депендънс, въпреки че ти го имаш. Това чава се случва постоянно. Не, PHP не се случва постоянно, затова не е вкарано... Няма хиляди библиотеки, нали? Ми не, има около, не знам, мисля, че 35 хиляди библиотеки за социално поддържане от композъри в момента, но между другото не можеш да го направиш това нещо. В смисъл да кажеш, че примерно монолог, който се опитваме да свалим с едно, се намира на някой сървър с дизел генератор в Китай, няма значение. Първо монологът е депендва от PSA от някаква библиотека. Не можеш да кажеш не, няма да е сваш. Няма да стане. Просто няма нуждата за това нещо. Аз лично през цялата си практика с Composer не съм попадал в този конфликт. Съвсем сериозно. Никога не съм попал в този конфликт, не знам. Но Java е... Индия е голяма държава. Там няма какво да кажеш. А това е като ще зарежда. Ако примерно имаш някаква библиотека, която я няма, може да качаваш на Composer сървърите, предполагам. Може да си я свалиш и от други места, не е задължително да я сваляш от сървърите на Composer. Да, ама, а те като ми близо там. Поля? Както ми близо на Composer сървърите. Качваш си? Сега ще стигнем до там, ако имаме поне капка интелер. Ама секунда да видя, дали аз нещо съм... Не, лок. Бе, а ако експлицитно окажеш някаква библиотека на Dependency, обаче друга версия. Тоест ти имаш, там дърпаш нещо, което депендва на някаква от библиотека, обаче не експлицитно си стъпиш, че ти искаш точно определена по-нова версия. Тогава няма да се усети Composer за ексклудно на някаква депендва. Защото ти през да използваш някаква библиотека... Депендънсито е оставено не на мене, депендънсито е оставено на потребителя, който прави тази библиотека. Да бе, ама ти също мога да ползваш една библиотека, заради нещо друго, когато също тази депендва на нея. И ще ползваш директно, ще свалиш един път. Ако искаш вече различни версии, сори бата. Това ще се усети да ползвам новата, въпреки че... Как дали се усети, но... В смисъл цялата... Как ти значи се усети? Имаш библиотека А, библиотека Б.
Окей, караш мога да смисъл, това го бях оставил за по-нататък. Окей, когато ти правиш примерно етап библиотека и искаш да си я сложиш в, да е достъпна в композ, защото това е правил по source проект, ти там казваш, че тая моята библиотека зависи от еди коя си библиотека и кои са версиите, които могат да работят. И когато аз тръгна да сварям, той ще вземе всяка една версия валидна, която не всяка една, ще вземе максималната валидна версия на флаговете, които съм сложил аз вътре. Или аз не мога да те разбера, или... Или обратно. Добре, окей. Сега, окей, тук се случиха едни страшни неща и за малко да умрете котеца. Окей, значи преди малко това не е папката. Значи какво? Ние направихме само composer.json и в един момент се появи някаква папка Vendor и някакъв composer блок и всеки други чудеси. Какво се случи? Значи, когато напускате нещо подобно, всички тези библиотеки се появяват, се слагат автоматично в папката Vendor. Значи, ей къде във Vendor се намира монолога, който свалихме. Обаче, монолога зависи от една библиотека, която се нарича PSA. Тя автоматично беше свалена. И всъщност, тук във Vendor са всички библиотеки, които Composer е сложил на едно централно място. И какво може да направите? Може да сложите в Git или в SVN и игнор на цялата тази папка. И когато си събмитвате вашия проект, е тия гигабайти едва ли, но е тия кодове няма да влезнат вътре в него. Което е добра практика. Защото се случва следното нещо. Ето composer.log е много хитра идея. Това също е JSON файл, който 99,999% от случаите не се налага да го пипаме. Но само ще го отворя да видите за какво става въпрос. Сега, тук има един куп служебна информация, какво е свалено, какво е направено и всеки други такива чудеси. Обаче няма нещо много любопитно. И то е, че това нещо записва и конкретните версии, конкретното нещо, което е свалено в момента. Абсолютно идентично. И какво се случва? Вие махате Vendor от Gitignor. В смисъл, слагате Vendor в Gitignor, т.е. вече не ви влиза в SV, в Git или което да е било друго. Кърмитвате само тия двата файла с останалите на проекта. Идваме в колега. Чекаутва репозитори тук, той не сваля Vendor в библиотека. Обаче, когато Composer види, че има файл composer.log и някой се опита да инсталира, той ще вземе абсолютно същите библиотеки, които са били направени при вас. Тоест, и 100 човека да влезете, composer.log файла ви гарантира, че ще използвате абсолютно една и съща версия. Няма да се случи така, нали QA казва, тук има грешка, програмистът ви каме, няма грешка. Ако има грешка, няма грешка, защото QA е с по-стара версия от програмистът, всеки такива други глупости. И логиката е много проста. Ако няма composer.log, Composer чете JSON-ския файл и сваля каквото намери за удачно от него. Ако има composer.log, все едно няма composer.json и сваля нещата от него. И това е цялата работа. И това е нормалният workflow в PHP в проекти, когато нали, използвате Composer. Vendor директорията изчезва. И след това и обикновено един човек, нали, там примерно Team Lead или някакъв такъв, нали, се грижи, когато иска да обновява библиотеки. Защото Composer прави цялото това нещо. Като излезнат нови библиотеки, аз мога да му кажа Composer Update. И той ще каже, аха, чакай сега, ти си свалил 1, 2, 3, ама вече има 1, 2, 4. Айде сега да ти апдейта само тази библиотека и да опре всичките тия чудеса. И така нататък. Другото нещо, което има е тук в тази папка Vendor, е Composer, самия Composer. Значи е тук се намират всичките простоти с аутолоудинга, за които ще говорим след малко, ако надявам се да стане време. Но в крайна сметка тук обикновено не се пипа. И сега, окей, какъв е този монолог и аз откъде знам, че в крайна сметка този монолог съществува. Търсенето на пакети мога да го правим от Mozilla. Обаче аз ще ви покажа как става браузър. Същност. Едно и също. Значи, Composer има едно нещо, което се нарича Packages. И това е официалното репозитори за пакети. И Adobe-то работи, обаче Packages не работи. Чакай, че сега ще се покажа някакъв форми сайт. А, хубаво. Няма отописване на форми сайт. Да, хубаво. Сега, е това е Packages. Тук се намират абсолютно всички пакети, които официално се поддържат от Composer. Не е задължително да използвате него, но в крайна сметка това е лесния начин. И не знам колко хиляди има. Доста простичит интерфейс и прямо търсиме нещо. Какво търсиме? Айде да видим нещо за PDF. Даваме PDF, просто пишем ключовата дума PDF и тук започва да ни излизат тонове и тонове и тонове глупости. Оп, това избра първия вариант. Добре, не? Окей, айде имидж. Айде, защото ще искам да се играя с снимките на девойчето и на девойките. Все пак. Всеки проект има кратко описание, какво да изберем. Примерно,
Ека да има тук някакъв, който не знам какво представлява, обаче подсъкнем на него, какво се случва. Кратко описание на проекта, това е нещо за Laravel 4, който автоматично ресайзва за изображенията, докато се качва, прекрасно. Супер, това ще ми трябва. Имаме един куп допълнителни неща, това е 363 пъти е свалено, значи не е много добра библиотека. Четири библиотеки имат няколко милиона свалени. Така че това може да ви ориентира горе-долу като живота. Последните 3 дни е свалено 54 пъти, значи не е много читано. Но все пак. И кой е виновен, кой го поддържа, всеки други такива чудеси, обаче е тук е по-важното нещо. Това е нещо, което трябва да напишем в рекуара, ако искаме да го свалим. Тоест, е това нещо, ако го взема, е тук, и се го сложа в моя composer.json, е тук, и дам composer install, е така, тази библиотека вече ще бъде спалена. Това е цялото нещо. Умирате библиотека да копирате, е това нещо и сте готово. Също така имате малко допълнителна информация, какво значи това изисква, е това си версия на PHP, изисква ето тези допълнителни библиотеки и, между другото, може да сваляте и по-стара версия. Първо да кажем, че по някаква причина искам да използвам 1.2.2. Вижте какво става. Аз мога да копирам същото нещо, обаче да му кажа, че искам последната, искам конкретна версия. И всъщност как стоят нещата с тези версии. Сега вече ще ви е малко скучничко, ама какво става? Първо, имената. Всички имена, примерно монолог, монолог или eveoless, image и така нататък, това е нещо като namespace. Винаги от две неща. Първото е да кажем името на компанията, второто е името на продукта. Защото двама човека, ако направят библиотека, която се занимава с JSON, един е Иван наклонен на JSON, другият е Пешо наклонен на JSON, за да не се карат. Но по-интересното е това отзад, което се случва след двете точки. Това са версии. Защото ние можем да кажем, имаме много голям контрол в какви версии може да свалим и искаме да свалим. Ако напишем звездичка, е така както отгоре, това означава дай ми последната стабилна. Искам да подчертая последната стабилна версия. Това не означава последния комит, който е дошъл или най-новата бета. Последната стабилна. Композър е наясно всяка една версия в полево на стабилност. И обикновено не се приема за добра практика, защото сваляте някаква библиотека, която е 2.9.3. И всичко работи. И в един момент те пушват новата версия, която е 3.0. И тя трещи. Защото 3 е много голяма промяна. И вие не го знаете това нещо. Затова обикновено звездичката не се препоръчва. Композър работи с семантично семантик вершинг. Знаете ли кой е семантик вершинг? Мали, все едно попитам, нали, кой е бил... Добре, паря ще го кажа, че моя пица. Така, окей, семантичното... Семантик вершинг е нещо много просто. Той се състои от 3 числа. 1, 2 и 3. Това е цялото нещо. Като първото число определя версията, главната версия. Второто число определя, да кажем, релиза. Третото число определя пачо. Какво искам да кажа? Когато има промяна в последното число, примерно ние правим някаква промяна и се чудим каква ни е новата версия. Тя би трябвало да бъде 1.2.4. Обаче, ако ще променяме последното число, това означава, че ние нямаме никакви промени в апитата. Ние само сме фикснали някакви бъкчета, обаче 100% сме гарантирали, че код, който ще работи на 1.2.3, ще работи с 1.2.4. Това се нарича малка промяна. Ако обаче имаме промяна в апитата или някаква по-сериозна промяна, тогава сменяме втората цифра. Обаче, когато сменяме втората цифра, ние отново гарантираме, че ще има обратна съвместимост. Примерно ние вкарваме нови апита, обаче старите ги запазваме и може да ги маркираме като деприкейтед или някакви други чудеси. А когато вече тотално омажеме проекта, нали, сменяме първата цифра. И тогава вече ние не пазиме обратна съвместимост с цялото нещо. Нали, примерно имаме Windows 8 и Windows 10. Нали, защото нали няма съвместимост, уж. И всеки други такива работи. Но използвайте семантик вершини, това е изключително удобен вариант, защото потребители и всички много лесно могат да се ориентират. Най-последното число гарантира работа на системата с новата версия. Второто число също гарантира работа с по-стар код, обаче програмиста трябва да погледне, че има промени в апитата. Нови неща са добавени, старите са маркирани като деприкейти. И вече при първа промяна на цифрата, от едно настанане на 3 или от 2 на 3, тогава има сериозни промени в цялото апи. И всъщност, какво може да кажем с Composer? Значи на Composer, ако е така му кажем 1.2.2, винаги ще сваля точно определената версия. Обаче може да напишем следното нещо. 1.2, точка звездичка. Това означава, че винаги ми взимай 1.2 най-голямата стойност, нали, на версия 1.2. Примерно, ако сме с инсталиране на 2.7 и се появи 1.2.9, той ще свали 1.2.9. Но няма да свали, ако се появи 1.3. Защото това вече е по-сериозна промяна. Сега, може да направим и другото нещо. Може да кажем следното. Ей така. Това означава, сваляме всичко, що е единица.
и ще работи. Ако се появи втора версия, то няма да е свърши. И общо взето има още няколко други трикове, които може да правим. Първо може да кажем, примерно, когато може да използваме по-голямо, по-малко, равно, примерно може да кажем 2.3 и всеки такива други чудеси. Имаме много голяма гъвкавост с вершенето. И като почнете да работите с малко по-сериозни, по-сериозни, по-дългосрочни проекти, ще видите, че това всъщност е много сериозно, много приятно нещо. Защото в продъкшън, нали, вие си имате този вашия композър, който е за продъкшън, там си работят нещата, девелоперите, излизат на библиотеки, хоп, на някоя машинка си правите чекалото отделно, сменяте малко тук номерата, апдейтвате, пускате си тестовете отделно, виждате, че всичко е окей, тогава го връщате обратно в продъкшън, за да може и другите да почват да работят с него. Дава ви гъвкавост, най-го го казвам. Но това е, доста е, както виждате, доста елементарен процеса на работа с вершинга, някакво повече да му обяснявам на него. Само пак ви казвам, избягвайте да използвате звездичка поради тази причина. В PHP вече всичко използва семантик кешинг. Силно ви препоръчвам и вие, независимо дали работите C-Sharp, Java, Fortran 77, използвайте семантична версия. Няма никакво значение. И сега, хубаво, окей. Да, слушам ви. Какво става, ако има колизия на имена? Примерно има два пъти, по две места монолог, монолог. Значи композър, т.е. package сайта, не позволява да има тази колизия. Както в App Store-овете, в Android Play, така, в Google Play и така нататък не се позволява. Слушам. Това няма ли да се щупи, като стане 2.0 с по-голямо? Да, това ще се щупи. Много добър, много добро наблюдение. Това както сме го написали, ако излезе версия 2 нещо си, той ще я свали. Така че може да кажем и следното нещо, следния синтакс. В смисъл, от 2.0, т.е. това означава, сваляме всичко, що е едно. Тоест всичко между едно и две. Но никога не сваля нещо, което е две или нагоре. Тоест трябва да е по-малко или рав, ако трябва да е абсолютно точно. Тоест трябва да бъде ето така. Но това е малко по-достъпна синтакс. Полесният начин да го направите същото нещо е да кажете е така. Едно, точка, звезда и сте решавате проблемите и не се занимавате с глупости. Та така, общо взето. Колизия на имена не може да има, защото пакеджът не го позволява. Версиите са много ясно описани. Между другото, това не е много добър пример, който избрах тази библиотека. Примерно, окей, айде да вземем лабел. Какво ли не, т.е. всичко лабел вече. В крайна сметка, съвсем спокойно може да се връщаме назад, да взимаме версии, да отиваме напред, да чекаутваме мастери и всеки други такива чудеси. Така, Laravel, последните 3 дни е свален, че не мога да видя колко е, 78 000 пъти. Ще го видя. Чита библиотека е между другото. Окей, и сега как да използваме цялото това нещо? Хубаво, той ясно свали ги тия неща, сложи тук някакви глупости. А реално как го използвам? Еми, окей, нека се направим един файл, който ще окръсти index.php. Предполагам, всеки знае какво е това нещо. И сега, как аз ще заредя този монолог? Значи, Composer има auto-loading. Това е една много сериозна сила на Composer. И всъщност единственото нещо, което трябва да направя в някъде в моето приложение, най-често в входящата точка, нали, прямо в индекса, е остатъл, какво ще става, като пиша. Правим следното нещо. Include и казваме, че искаме да инклудим vendor на коя е на autoload.php. Това е единствения... Това е единствения include, който трябва да направите някъде във вашия проект. И това, което той ще направи, е всъщност да влезе този файл, да вземе да го зареди. Е, като го отворите този файл, не го мислете. Това са едни странни неща. В крайна сметка, но всъщност това нещо ще зареди един куп други файлове, които са свързани с AutoLog. И сега, ако мога да напиша следното нещо. А е равно на new, какво кажа, правилно monolog, logger, окей, whatever. Това беше сега? Warning. Warning. Я дадим какво ще стане. Сега ще издъни, ще изтъщи кода най-вероятно, но я дадим какво ще стане. Сработи. Не мога да бъде. Просто, случи се. Така. Добре. Всъщност, какво се случи? Вижте как ние един път, като сме заредили този AutoLoad, оттам нататък започваме да работим с тези библиотеки. Сега, монолог. Ако не го знаете, една много готина библиотека да си логвате някакви неща. Примерно, ако стане exception на сървъра, той го логва, може да каже, че това ми го прати на мейл или на SMS или на примери, какви са други. Те са много приятна библиотека, е много често се използва за примери, защото много лесно се работи с нея. Но става въпрос, че заради ли път AutoLoader, може съвсем спокойно да си работим с namespace-овете. Колко от вас не знаят какво са namespace-овете? Всички знаят. Браво, Лаков! Браво!
Иване, тук е въпроса, ако имаме два класа с едно и също име, два различни namespace-а, поправим на ново. Или две фърчащи функции, защото имаш и някакъв. Ще стигнем до там как става тези неща. Имаш PSR 0, имаш PSR 4, в смисъл, не, имаш колижен на namespace, това искаш да ми кажеш? Имаш колижен на име на клас, който е в различен namespace. Как? Така по различен namespace, бе? Нали той импорт, ти импортва всички namespace, но така. Всичко е своя всякакъв. Ага, така. Ако имаш, примерно, класа студент на 15 000... Е, да, да има този клас студенти в различни namespace, бе. Да, да, ама си да кажеш, че само импортваш то auto-load, да импортваш namespace. Аз импортвам аутолода и оттам нататък той има загрижа да го резолви цялото това нещо, къде се намерва. Аутолода е само за библиотеки, така ли? Зависи, както си го казвам, може и за файлове, може само за класове, може за цели namespace, може за много неща. Ама вижте сега, в момента ние сме казали монолог логия. Това е целият namespace, това се нарича fully qualified namespace. Тоест... Добре, т.е. фикса е винаги да ползваш fully qualified namespace. Не е задължително. Ако напишеш само new logger, какво ще работи? Не, PHP ще даде грешка, защото не е начинът, по който се работи с PHP с namespace. Ако искам да използвам само логер, отгоре трябва да използвам use monolog и смисъл да го... Смисъл... Да, окей, нормалният начин. Да. Нормалният начин. Значи namespace-овете в PHP работят по един същия начин, както в Java и както в C#. Но ако не искам, смисъл, трябва да му показвам пълния namespace, защото ако му казвам само логер, то не знае какво е това нещо. Трябва да му кажа monolog logger. Или отгоре да му кажа, абе импортни ми целия namespace monolog и след това като кажа logger, той почва да търси. Окей, аз имам в текущите ми namespace-ове нещо, дето отговаря на logger. Да, има, айде давай, ако няма тъщи. Така не, но auto-loadва заради всичките тия неща. И от тук нататък, в крайна сметка, ако вкараме друга библиотека, тя директно започва да си работи. Сега, общо взето тук трябва да обърнете внимание към на документацията на самата библиотека. Ако ползва само ви дава възможността да използвате, не ви учи как да използвате. Така че, нали, какво е това нещо, upwording и всеки други такива чудеси, се обръщате към документацията на библиотеката. И това е много. Крайна сметка, като изключим цялото обяснение и скоростта на интернета, аз мога да дигна целият проект с всичките ми необходими библиотеки в рамките на 2-3 минути, да кажем, с един хубав интернет, нормален интернет. И описването, нали, на необходимите там неща, ако ползват JS. Това е хубаво. Обаче, сега, Composer е вкарал всички библиотеки, които сме свалили. Ама да, ама ние пишем наши. Как ще ги включим нашите библиотеки в изпълнението на програмата? И става супер елементарно. Вижте как става. Да кажем, че аз ще си направя тук една папка. Извинявам се, отвори това нещо. Така. Където ще се съдържа моят проект. И понеже моят проект е Find My Love, сега си прави една библиотека Find My Love. И вътре си прави един текстовен файл, който ще обръсне тест, айде водева. Така. И всъщност, това е PHP клас, който ще има namespace, който се казва Find My Love. И тук ще направим един клас, който ще обръстим тест. Предполагам, няма нужда да обяснявам, що името на класа трябва да се казва като името на файла. Окей, okay, добре. Питон не е така. Нали, и вместо в Руби не е Руби, е така. Но не знам, аз не съм такова. Това си шарп не е задължително. Да, да, те така. Това е мазал. Това е мазал. Това е мазал. Това е мазал. Java 10 ще го вкарат като фичър, да не е задължително класа да бъде като файл. Java не е за такива проекти, класа сега. Абе, то нали знаеш как се определя заплатата на джависта? По дълбочината на стак трейса, мога. Окей. Поразсеяхме се малко, но докато се разсеяхме, сега какво е? Един клас, тест, който се намира в namespace FML, нарича се FML, защото се намира в библиотеката FML. FML е Find My Love. И всичко трябва да отговаря по един същия начин, защото иначе PHP са сърди. И когато се може да умира. Така. Ректор. И под котеца няма преди поне четири краките, им преди тия, които все още не са влезли, са само студенти. Да. Окей. Окей, hello. Окей, ще върнем тук някакъв елементарен стрик. Сега, един елементарен клас. И сега, ако това нещо, се опитаме тук в моят индекс да го инкулдна, и сега ще разкараме този монолог, ще кажа, че прямо а е равно на new, така, по-малон, така, казваме тест, whatever, и казваме echo see, така да се случва, whatever, и го спомня това нещо, сега ще ми изтрещим както си трябва. Нямаме го този клас. И как да го нямаме, нали, защото го добавяха? Сега, много е важно да го разберете това нещо в Composer. Когато добавяте цял нов namespace, трябва да регенерирате
целият този autoload механизъм, което е една много проста команда, защото вижте, ако разгледаме тук в Vendor, в Composer, имаме няколко нещица. Примерно Class, Loader, Real, PSR, всеки други работи. И всъщност е тия файлове, те трябва да бъдат регенерирани. Но това е смисъл, когато добавите цял нов namespace. Ако добавите нов клас, вътре няма проблем. Той е SoFire. Смисъл, ако добавите цял напълно ново. И всъщност как става това нещо? Ми пишем много просто. Composer, имаше Ada Dump, Autoload. И това беше цялото нещо. Между другото, сканирането на около 14 000 класа, защото аз бях направил експеримента на този лаптоп, който не е нещо сериозно, стана за около 2 секунди. 2 секунди и половина. Така че не е със SSD, с обикновен диск. Така че това никога не би трябвало да ви бъде проблем. И сега в момента, ако отворим пак същото нещо, дето беше така в Vendor, Composer, whatever, namespaces, нищо не се случи, да, защото съм тъп. Защото не съм го добавил. Защото не съм го добавил в composer.js. Всъщност, ох, боже, как се обърках. Добре, значи ние сме създали нашата библиотека. Тя се намира тук в FML. Обаче ние трябва да кажем на Composer къде се намира тя и как се казва, за да може той да я включи в самото изпълнение. И как става това нещо? В този composer.js си пишем autoload и тук трябва да изберем какъв е PSR. След малко ще ви обясня какво е PSR. Но сега ще кажем PSR 0. И то PSR 0 ще съдържа в себе си namespace Find My Love, който ще се намира в рута. Това, че е празно, означава, че се намира в рута, защото вижте, това е проекта ни. Това е рут директорията. Ако нашия namespace се намираше в някаква библиотека, която се казва app, аз и тук просто ще да си напиша app. Идеята тук е да кажете, този namespace се намира в еди коя си папка. И сега има една много друга, една важна особеност. Когато пишете namespace-овете в Composer, трябва да сложите две наклонени черти наляво. Но сега ще обясня всички тези неща защо са. Сега първо да го подкараме. Аз сега пак да се дъмпна от лоуда, защото забравих. Сега ако отворим namespace-овете, оп, това нещо е вкарано вече. Сега в момента, ако изпълня index.php, кое съм объркал пак? Така и направих. Благодаря, че гледате вместо мен, че аз съм шматка. Знаете ли колко е трудно да си професионална шматка? Знаете колко време от тема? Така, и всъщност е къде това нещо започна да работи. И това беше цялото нещо и от тук нататък колкото си искам класове, ако добавям в това namespace, трябва нужда да типам нищо повече. Сега, малко да поговорим с това детално, какво точно се случи, какви са тия PSR и autoload и всеки други функции. Предполагам с една теобща идея, когато добавяме нов namespace, трябва да го опишем тук. PSR означава PHP Standard Request. В Java, PyGSR, всички езици имат подобно нещо. Какво е това? Събират се едни хора, дето имат някакво влияние в областта, било в Java, слушам. Добре, няма, там е... Не, там... Няма! Има, ама ние не знаем за тях. Добре, окей, повечето езици. Окей, знам, че PHP има, Java има, Python има. Не знам, може и някой друг да има. Добре, но Standard Request означава, че събират се някакви хора, дето имат някакво влияние в този език, било то PHP или Java, и казват, вижте, имаме някакъв проблем, нека да наложим стандарт. И този стандарт, който решава този проблем, получава някакви видове от типа на PSR, 0, PSR, 4, обикновено са PSR и някакви тере. PSR 0 е стандарта, който казва как трябва да работят аутолоудингите в PHP. PSR 4 също е стандарт, който казва как трябва да работят аутолоудингите в PHP. Това е история, но става въпрос, ако напишете в Google PSR 0, ще видите документацията, която много детално обяснява как трябва да се работи това нещо. И ние сега казваме, виж сега, от тук нататък, което ти слагаме, ти трябва да използваш този стандарт, който е наложен в PHP общността, наречен PSR 0, за да ми импортваш тия namespace. Ако искаме да работим с PSR 4 стандарта, искате да влизам детайли разликата между двете неща? Може. Кой не иска да влизам? Добре, окей. Ще стигнем до там между другото. Но става просто, че това е което казвате вие. Това ще бъде импортирано по PSR 0, другото ще бъде импортирано по PSR 4, ако го добавите. Разликата между PSR 0 и PSR 4 най-общо казваме, че при PSR 0 ние казваме, че този namespace се намира в тази директория. Това е изглежда на пръв поглед логично. И като си разгледаме нашата структура, тук в момента, ние сме казали, че FML се намира в рута на нашия проект. И това е цялото нещо. Обаче това нещо може да докара много неприятни проблеми в бъдеще. При PSR 4, ако това нещо искаме да го караме като PSR 4,
Ще трябва да го опишем ето така. Мисля, може да използваме PSR 0 и 4 едновременно. Мисля, пишем PSR 4 и казваме, че това нещо ще бъде така. Find my love, трябва да ги сложим двете неща, се намира в Find my love. Сега на пръв поглед може да ви изглежда малко тъпичко това нещо, но тук казваме къде се намира, в коя директория се намира самия namespace. Тук казваме, че самия namespace, т.е. ние можем да отсечем namespace по този начин. Ако имаме, имаме някакъв namespace, който е full, примерно, bus, ние не може с PSR 0 да импортнем само body bus. Няма как да стане. Просто няма как, защото ние казваме къде е директорията. Докато с PSR 4 ние можем да кажем следното нещо, че namespace bar се намира в директорията, примерно, full bar. И тогава може да вземем само част от namespace и да направим някакви други глупости. Това е основната разлика. Ако не го схващате в момента, не се притеснявайте. Те неща се случват, когато почнете да правите наистина малко по-така неща. Така че това, ако в момента ви е чудно какви са тия неща, знайте, че има някакъв auto-load. И в един момент, ако се сблъскате с този проблем, че ви трябва част от namespace-а, ще се сетите, че има решение за тези неща. Основното, което трябва да запомните от всичките мои мъщолевения тук 20 минути, е, че в Composer може да си опишем нашия namespace и след това да почваме директно да си го използваме. Сега, това нещо, namespace-овете и то auto-load, вие само работи само и единствено, ако ние използваме класове, които са namespace-нати и всеки други такива чудеси. Може да имплудвам и така наречените class map, което значи, пишеме class map и казваме къде да проверим. Примерно имаме някаква директория, да кажем Lips, whatever. И това е цялото нещо. И какво ще се случи тук? Тук няма namespace. Това, което ще направи Composer, е да влезе в тази директория Lips, ако е някъде друга, да Lips, наклоне на whatever, и всичко, което е вътре в нея, също ще го включи като auto-load, като достъпа до този клас ще става нали, без namespace, само с него открит. Ако искаме, ако имаме някакъв старт проект, нали, примерно от 96-та година, някакъв сайт за запознанства, искаме нали, да му разширяваме кой, защото той не е измислил някакви уникални неща, да не дадете гепим и ги няма вече, още. И имаме много библиотеки, може да направим следното нещо. Може да подадем масив и тук да си опишем колко си искаме библиотеките, всичките ще бъдат заредени. Ако искаме, пък сме още по-назади в PHP и работиме с статични файлове, нали, от тук на functions.php, където се съдържа цялата логика на приложението ни. По-старите кучета знаят за какво става въпрос, по-младите радиите са, че не знаете. .in. Моля? .in. Точка .in, да, това е другата, това зависи от коя школа беше. Functions.php или ink.php, да, или от include, да. Но както е, може да кажем, всъщност тук, да, може да кажем files. И тук, примерно като масив да подадем всички файлове, примерно functions.php, lib.inc и всяки други такива глупости, те също ще влязнат в този, те автоматично ще бъдат заредени. Сега, нещо, което трябва да запомните, тези неща, които са тук в Files, те ще бъдат инклуднати винаги, в момента на старта на приложението. Всички неща, които са клас мапове, PSR и всеки други такива чудеси, ще бъдат зареждани самите файлове, само когато има нужда от тях, когато напишете един нещо си. Но, тъй като тези файлове, те обикновено в тях не съдържат класове или каквото и да е било, те биват инклуднати още в началото. Принципно, в нормална ситуация това не трябва да го използвате. Ако пишете модерен нов проект, това почти не трябва да го използвате. И ако все пак го използвате, няма нищо лошо да го използвате, ама трябва да знаете, че това нещо ще се изпълни преди старта на... Това ще е едно от първите неща. Да не напишете някакъв код вътре, да ще ви съсипе нещата. Окей, аз май тук ми казва, че трябва да приключвам. Горе долу мисля, че успя да прехвана повечето неща. Само с няколко минутки. Сега с Composer може да правите страшно много други неща, освен нали, да се свалите. Документацията е много приятна, много къвкава. В YouTube няма никаква информация за Composer, за съжаление. В смисъл такива видеа, читави. Но умни хора сте, но почитате на документацията, ще ви свърши цялата такава работа. Това е да не губя времето на другите. Въпрос, да? Нека да стане ясно. Значи те всъщност класовете не се зареждат всички, които се стартират. Не, това е убийство. Тоест, auto-loader е просто един клас лоудър за джавистите. Именно, да. Auto-loader за джавистите е един клас лоудър, който седи и чака някой да поиска някакъв файл. И когато го трябва, той го зарежда. Да, слушам ви. Може ли да добавяме различни namespace-ови файлове? В какъв смисъл според реквеста? Да речем от различни страници.
А сега, тук говорим за инсталирането на самите библиотеки. Логиката вече в последствие, дали е Git, дали е Post, това вече правим като нашето предвизо. Това е извън... Или аз не разбирам малко... В смисъл, разликата между Git и Post. В смисъл, не, извинявай, не си на просто... така, да, значи може да го правим това нещо. Значи, въпросът е, в крайна сметка, може ли различни неща да инклудваме на различни неща? Инклудваме различни неща на различни места. Може, защото вижте сега, в index.php аз използвам, аз не инклудвам нищо. Аз инклудвам, аз директно казвам, искам нов тест от FML. И той ще ми го направи. Ако на друга страница напише, че искам new user наклонена kill класия, той ще зареди мейл. Тоест, пак какво ще се зарежда в страницата, зависи от ето нещо. Еми, сега някой са метри 70, аз... Кога е нещо? Да си захвам. Други въпроси? Други въпроси има ли? Окей. Можеш да се направиш репозитори, защото това е репозитори с твои версии и вместо ползващ набрал. Можеш и измислено супер гъвко, защото да си направиш такова репозитори, не ти е необходимо даже и никакъв сървър. Мисъл, можеш да го направиш с най-обикновени файлове. Ако искаш, може целият пакетче между другото open source, ако искаш, може да си го свалиш и да си го дигнеш, да си го депониш пред теб. Може да си го защитиш със SSL ключове и всякакви така нататък. Няма никакъв проблем и компании го правят това нещо. Други? Окей, благодаря ви много на някакъв.